Здравейте! Отново сме в моя Revolut акаунт, за да вземем 80 стотинки от криптовалутата SEI, с която платформата иска да ни запознае. Ето сега набързо ще премина обучителния процес и ще ви покажа кои са и верните отговори, за да може вие да си ги преминете безпроблемно и бързо. Урок номер 1 за 20 стотинки. Какво е SEI? И отиваме направо към въпроса и отговорите. Като какво най-добре се описва SEI? Отговор 2. Най-бързия блокчейн ниво 1. Въпрос номер 2. За какво е основно оптимизиран SEI? Отговор 2. Всякакъв вид децентрализирано приложение от потребителски клас. Въпрос номер 3. Какво е времето за финализиране на блока на SEI? Отговор 2. 390 милисекунди. И това са трите верни отговора. Преминаваме към урок 2. Тук набързичко разлистваме, докато стигнем с важната част. Въпрос 1. С какво се отличава виртуалната машина за Ethereum на SEI от традиционните EVM? Правилният отговор тук е 2. На втория въпрос, кое е основното предимство на технологията за оптимистично паралелизиране на SEI? Правилният отговор е 2. За какво е приготвена SEI-DB? Правилният отговор е 3. Вуаля! Още 20 стотинки и отиваме на урок номер 3. Основни характеристики и предимства на SEI. Първи въпрос. Каква е окончателността на един слот в SEI? Верният отговор е 2. Как се подобрява изживяването на потребителите и разработчиците? Верният отговор е 2. Каква е основната цел на рамката на паралелния стейк? А тук верният отговор е 3. Още едни 20 стотинки отидоха в моят портфейл и продължаваме с последния четвърти урок. Въпрос 1. Какви видове приложения поддържа екосистемата на SEI? Верният отговор е 3. Какви са възможностите за използване на токена SEI в екосистемата? Верният отговор е 2. Какъв е подходът на мрежата SEI за поддържане на блокчейн екосистемата? Верният отговор е 3. Мисията е изпълнена. Цели 80 стотинки. Това беше, приятели, днешната задачка и днешните 80 стотинки, които получих аз. Също може да ги получите и вие. Ако нямате Revolut, ще оставя афилиейт линк долу в описанието. Може да си направите регистрацийка и да вземате подобни наградки периодично. Ако това видео ви е било полезно, ще се радвам да ударите палче нагоре и да се абонирате за канала ми. Чао!